Това е нож за 160 лева. С какво е по-добър от нормален кухненски нож? Сега ще пробваме с фалшив нож. Вижте как се мъчи домата. Вижте как намачка самия домат. Сега ще пробваме с шефс блейд. Перфектен. Продължаваме. Държа го само с два пръста. Пробваме с домашна пастърма. Не, но брат. Пак ще пробваме с шефс блейд сега. Масло ли реже или пастърма? Смисъл, сега ще пробваме тънко парче. Като за маса. Сега ще пробваме нещо интересно. Отрязай яйцето. Не го щупи. Отрязай яйцето. Стига сте се занимали с ефтини ножове. Направете си удоволствието с шефс блейд.